Здравейте, аз съм Цвети, а вие сте с Fab5 Mama. Както знаете, аз съм майка на 3 деца, така че всяко излизане от вкъщи е едно малко предизвикателство. Днес реших да ви покажа какво нося в моята чанта за памперси или моята чанта за количка. Ето я и моята чанта, тя е от марката Jujube. Тази чанта ми е изпратена от компанията, за да я пробвам. Това по никакъв начин не ме задължава да направя положително ревю на тази чанта. Ще кажа абсолютно честно какво мисля за нея, дали я харесвам или не и дали се сработихме с нея. Всъщност аз имам и други чанти от тази марка, но това определено е любимата ми чанта поради няколко причини. Първата е цвета и втората е, че е раница. Цвета ми харесва много, защото е чисто черно, с черни табели. Реално може да се носи и от мен, и от Илян, което наистина е прекрасно, защото често и двамата сме с децата навън. Така че не е нещо розово, което него да го е срам да го носи. Отвътре подплатата на чантата е в този цвят, бяло и черно нареета. Много е приятна, ярка, така че да се вижда какво има в чантата. И на мен ми допада определено. Започваме с първия джоб. Това е джобът, в който има малко прозорче отгоре. В него аз държа бележки. Това е бележка дадена ми от нашия лекар. Или снимки на децата. Общо взето може да си сложите всичко, което искате да се виждат по този начин. Затваря се с магнит. Безшумно и е много удобно. Тук аз държа телефона си. Така че да ми е удобно по всяко време да го достигна много бързо и лесно. Втория джоб се отваря доста дълбоко. Ето така. Отстрани има, ето виждате, тези разширения, така че джоба да не пада, но същевременно да се отваря достатъчно много. Отново със същата подплата. Вътре има кълъв за очила. Аз държа слънчевите си очила, тъй като след като родих Алекс вече не нося очила с диоптер. Материята е изключително подходяща и за почистване на очила, на телефон и така нататък, така че много ми харесва. Този кълъв пази същевременно очилата да не се надраскат от ключовете в съседство, които се намират на този ключодържател, който е изключително удобен, защото се разтяга. Аз не махам ключовете, когато го ползвам, директно отключвам вратата и го връщам обратно, така че не ги търся по 10 минути в чантата, както ми се случваше преди. Тук, не знам дали виждате, има един малък мрежест джоб, в който аз държа малки играчки за бебето. Винаги имам с нас, тъй като Иляна все пак вече е на възраст, която се заглежда в играчки, има нужда от дъвкалки и така нататък. Така че гледам да има нещо в мен, което да я занимава, когато сме навън. И има още едно джобче тук, ластично, по-твърдо покритие, в което държа или зарядното си за телефон, или MP3 плеер, например. Следващия джоб е този отгоре, който е с доста добра подплата. Аз го използвам да държа древни неща. Например, шнола за мен или вечните панделки на Виктория. Тя има богата колекция. Някой път ще ви я снимам с органайзера, който и направих за панделки. Така че тук държа древни неща. Другото, което много ми харесва в тази чанта, е, че отстрани, ето тук, имат тези джобове, които са изолирани отвътре, така че те държат топло и студено. Зависи как детето ви предпочита храната си. Има два от всяка страна на чантата, които са изолирани. Аз вътре държа, разбира се, бебешките шишета на Иляна с водичка. Тя обикновено пие на стайна температура, така че за мен не е проблем. Но съм ги изпробвала и обикновено до около 20-30 минути държи без промяна температурата, след което започва леко да изстива или ако е прекалено горещо да се стопля. Продължаваме нататък с главния джоб в тази чанта. Нещо, което много ми хареса, че се отваря додолу и е изключително лесно да достигнеш всичко вътре. Пада по този начин и ето какво имам тук. В това отделение реално доста се изненадах, когато го видях, защото не знаех точно за какво служи. Но аз реших, че тук мога да държа памперсите и мокрите кърпи на Иляна. Така ми е много удобно, веднага щом отворя чантата. Знаете, че с малките деца често се случва да има спешни случаи за смяна на памперс и трябва да се реагира бързо и ми е много удобно да издърпам един памперс и директно да действа.
Тук държа, разбира се, и портфейла си, както и в този малък ластичен джоб. Държа сухото мляко на Иляна, тя е на адаптирано мляко или пюренца и снаксове за големите деца. Малка закуска, когато сме навън. Имам и едни бомбони, които са за спешни случаи. Защото много често ми се случва, когато сме на публично място, трябва да ги държа тихи, тогава използвам бомбоните, защото като цяло не са им всекидневно разрешени. Гледам да ги избягвам, така че тях ги държа тук тайно. Обикновено ги скривам зад по-здравословните снаксове, като този ябълков сос, например. И винаги мога да сложа още неща тук, тъй като е доста голямо отделение и изключително удобно. Говорила съм с майки, които използват многократни пелени и те са ми казали, че точно този модел на Jujube BRB или Be Right Back е изключително удобна, защото има достатъчно място да поберат многократните пелени. Обърнах умишлено чантата, за да ви покажа от другата страна на това отделение какво се намира. Разбира се, не е нужно да обръщате, когато я ползвате, но така ще се види по-добре на камерата. Тук имаме джоб с цип, който се разкопчава, мрежест, дишащ. Тук държа дрехите за преобличане на децата. Винаги взимам по един чип дрехи, когато излизаме, защото бебето се чувства да се нацапа, да пропусне памперс, така че не е рядко, както знаете, с малките деца. А пък големите винаги могат да цокнат в някоя локва, по примера на Пепа Пиг, тяхната приятелка, и да се изцапат, така че имам по един чип дрежки. Хубавото на това отделение е, че ги държи по този начин прибрани. Дори да сте ги изгладили и да сте ги сложили вътре, те няма да се намачкат, което е супер все пак. Не седат на топка свити в чантата. Имам една буза за Алекс, на бебето гащеризонче и боди в комплект, и на Виктория блузка и клинче. Нещо лекичко, което да ползват докато сме навън. Продължаваме с следващия джоб на чантата. Той се намира ето тук отгоре, над дръжката. Относно дръжката, хареса ми, че тя е широка и много удобна за хващане, така че може да се хваща чантата и отгоре, което също е удобен вариант. Тук се намира един полуплитък джоб, т.е. той стига горе-долу на дълбочина половината на чантата. Тук обичам да държа малки играчки, книжки за бебето и различни други деболи. Тук слагам и фотоапарата си, така че лесно да го достигам, за да мога да влогвам. Има още един джоб, който се намира на гърба на чантата. Той е по цялата дължина, ето така отстрани. И тук се намира подложката за повиване. Подложката за повиване е доста голяма, от Memory пяна е. И честно казано, имала съм и други марки чанти, по-скъпи дори от тази, но подложката за повиване е най-хубавата, която съм виждала към чанта, както и чантата като качество. И съм изключително доволна от този специално модел. Както казах, Memory пяната държи бебето да му е изключително удобно и мекичко, където и да го повивате. И самата подложка е от хубава материя. Относно гърбът на чантата, той е от дишаща се материя, с мрежа, има подплънка, така че да е по-меко, а пък извитите дръжки през рамки на чантата са много удобни за носене. Нещо, което не ми харесва в тази чанта е ето тази закопчалка, защото когато сложите малко по-тежки неща, има възможност да се хлъзне. Сега в момента пробвам възможно най-силно, не се хлъзга, но ми се е случвало да усещам, че се изплъзва, така че това го отчитам като минус на тази чанта. Както казах, удобно е да се слага на гръб. Голям плюс определено е материята, от която е направена. Тя е покрита с тефлон, така че по тази чанта се води, че не остават петна и е напълно перяща се в пералня, т.е. хвърляте в пералнята и тя се изпира. Това е вярно, но имаме леки надрасквания по табелките. Няма как да се случи по друг начин, очевидно, въпреки че пера самостоятелно. Казаха ми, че ако я слагам в калъвка за възглавница, това няма да се случи, така че ще пробвам следващия път. Относно това дали остават петна, като цяло не мога да кажа, че съвсем не остават. Тоест материята се цапа на места, особено от сухо мляко и така нататък, когато съм го разтворила за детето, но определено се изпира всичко, така че е окей. Отстрани, ето този аксесуар също ми е изключително полезен. Вътре има чантичка за биберончета, вътре има биберончета. Приятна е на външен вид. Нямам идея за какво може да служи, след като бебето спре да ползва залагалка, но е интересно и мога да измисля някакво
предназначение за малък снакс или нещо такова. Но за сега ми върши добра работа. Твърдят, че бибероните остават доста чисти вътре. Сега аз няма да използвам думата стерилно, защото естествено, че няма как да са стерилни, въпреки че са стерилизирани вътре. Но да кажем, че остават на добро ниво на чистота, така че бебето може да ги ползва веднага след като се извадят отвътре. Хубаво нещо са, разбира се, и тези две хълки от страни на чантата, които се закачат за количката. Имам си още един аксесуар, с който се закачат за самата ми количка, така че да не ми тежи на гърба и също ми е много удобно. Благодаря ви, че гледахте това видео. Ако то ви е било полезно и ви е харесало, ще се радвам да дадете палчета нагоре и да се запишете за моя канал в YouTube. Желая ви много прекрасен, слънчев и усмихнат ден! До скоро!